Сезони на любовта. Съдка. Ширмин, Какво ти е на лицето? Значи нищо не знаете, така ли? Не знаете, че е била в комбина със Съдка, така ли? Ешим ли? Не се правете на очудена. Знаете всичко от самото начало. А най-вероятно и вие имате пръст в това. Не разбирам за какво говориш. Какво става? Ешим? Кой е Съдка? Ешим? Чанар? Моля те, направи нещо. Не искам да си ходя, мамо. Моля те. Много ли те боли? не. Така става, като не гледам къде ходя. Ти добре ли си? Чичо ми ме изгони. Била съм го опозорила. Какво да правя? Събрах си багажа и си тръгнах. Първо отидох в къщата на госпожа Яшим, но не можах да вляза вътре. Хвана ме страх. Чанар, моля те! Чанар! Тръгвай, Ешим. Моля те! Върви! Не мога без сина си! Моля те, Чанар! Чанар! Ти що за жена си? Що за егоистка? Защо не ми помогнеш? Тихо, тихо! Пусни ме! Пусни ме! Под дяволите! Под дяволите! Сине, какво правиш? Какво ти е? Аз загубих любимата си. Загубих Топрак, татко. Загубих и детето си.
Ти още ли не си легнала? Ожаднях. Станах за вода. Видях, че свети и помислих, че е Ахмед. Малкото не спря да рита. Не можах да заспя. Миличък. Остави мама да поспи. Добрак. Наричаме го как ли не. Решила ли си какво име ще му дадеш? Чанар искаше да се казва Каан, ако е момче. Момиче, име е това. Ти ще решиш как да се казва, нали? Ще си лягам. Ти оставаш ли? Още малко. Да ти донеса ли жилетка? Не, благодаря, лека нощ. Лека нощ. Няма. Няма да се откажа. Борих се толкова много, няма да се откажа. Ешим. Стига си плакала. Моля те. Ще направя нещо. Ще говоря с него. Така не може. Добре. Ще му кажа, че всичко това е лъжа. Чакай, не дей. Стой. Моля те, успокой се. Моля те. Моля те. Не, пусни ме, отивам. Казах ти. Не дей, стой тук. Не може да свърши така, не ме спирай. Не искам да свършва. Край, това беше. Не искам. Стига, моля те, стига, стига. Не е свършило. Стига. Това беше краят, скъпа. Стига. Млъкни. Не говори така. Не дей. Помогни ми, мамо. Моля те. Не мога, скъпа, не мога. Не искам това да е краят. Юсуф, не ми се сърди. Ще се сърдя. Учиш ме да налъжа, а ти излага Войчо. Прав си, но се наложи. И аз ли мога да лъжа, когато се налага? Сине, чуваш ли се? Направи го за твое добро. И татко си тръгна за мое добро. Разделихте се за мое добро. Всичко е за мое добро, нали? Но мен никой не ме пита. Скъпи, искам да си щастлив. Когато видях новия ни дом, бях много щастлив. Но в момента не съм. Сине, и аз мечтая за новия ни живот. Но не мога да обърна гръб на брат си. Бях много малка, когато татко почина. Войчо ти ми беше и брат, и баща. Аз го уважавам. Обичам го. Разбери ме. Но ти обещавам. Ще направя всичко по силите си. С Окан ще заживеем заедно.
но без да нараняваме никого. Чули? Но батко Окан се ядосва. Знам, но той ще ни разбере. Стана късно. Хайде, лягай си. Лека нощ. Лека нощ. Миличка, Аз тръгвам. идвам, докторе. Господин Неджип каза да разтребя. Децата как са? Спят като ангелчета. Нуждае се от психиатър. Разбира се. Аз не мога да й помогна, знаете. Знам. Благодаря, че дойдохте. Лека нощ. Какво направи? Какво направи? Съсипа ми живота. Проклет да си олигофрен нещастен. По-кротко! Направих каквото трябваше. Така ли? Това ли трябваше да направиш? Ще те убия! Разби ми живота! Ти си виновен, че Чанар ме напусна! Какво правиш? Какво ти става? Дай ми го! Престани! Стига! Яшим! Успокой се! Остави този съдка! Няма да го оставя! Той е виновен за всичко! Ако не си беше отворил устата, Чанар щеше да е с мен! Яшим, така е, но всичко свърши. Успокой се, седни тук. Стига, моля те. Виж, утре сутринта ще премислим отново. Стига, Яшим, успокой се. Моля те. Моля те. Стига. Добре, успокой се. Ето. Виж. Ето, скъпа. Ето. Изпи това. Добре. Ето вода. Хайде. Легни. Легни. Хайде. Съдка е виновен. Той е виновен за всичко. Яшим, искам да се успокоиш. Виж, успокой се или Чанар няма да те изслуша. Нали? Всичко ще се оправи. Ще се оправи, спокойно. Ще се оправи. Точно така. Почини си. Точно така. Ще ти мине. Добре. Добре.
Какво да кажа, Неджип, какво да кажа? Топрак толкова пъти се опита да обясни, дори не я изслушах. Махнах с ръка и отсякох. Това направих. Ей така, отписах доброто момиче. Ох, Неджип, това е голям грях, голям. Ще горим в ада, ще горим в ада. Само Чанар се усъмни. Майко каза, Топрак не би направила такова нещо. Но аз не го чух. Вече бях решила, обърках и него. Няма дим без огън, казах, и обърнах гръб на момичето. Вкарах местоножката в пазвата си със собствените си ръце. И това не стигна, ами взехме, че я омъжихме за сина си. Не сме знаели, излагали сме се. Хора сме. Затова грешим. Каква беше тази грешка, Неджип, каква? Откакто това семейство влезе в живота ни, само неприятности имаме. Трябва да се извиним на Топрак. Трябва да й се извиним. Не само това. Трябва да й паднем в краката. Но как ще го направим, това не знам. Кан, къде е татко ти? Няма го. Тръгна си. Излагахте, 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 излагахте. Излагахте, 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 излагахте. С каква наглост ми се обаждаш? Не знам. Вероятно, защото и с вас бяхме комбина. Чуваш ли се? Не се самозабрави. Не съм се самозабравила, господине. Много добре знам коя съм. Но може би вие сте забравили. Какво говориш? Вие ще ме сдобрите с Чанар. Пък и вече сте го оправили, нали? Тогава ситуацията беше друга. Вече никой не може да те върне при Чанар. Разполага с онзи запис. Знае, че си провалила семейството му. С мръсника Садка сте направили каквото сте могли. Чанар знае всичко. Никога няма да те погледне. Не ме интересува. Не ме интересува. Това вече е ваш проблем. Господин Неджип, ако ли не, ще му кажа,
че вие отвлякохте Ляле и че за малко щях да умра заради вас. Няма да го направиш. Напротив. Давам ви време до утре. Yorgunum, çok yorgunum. Bana bir el uzat dostum. Kendime yenik düştüm. Sonu yok tutundum umudumun. Gördüm ansızın gördüm. Meğer dünya ne güzelmiş. Kahpelik bizdeymiş. Şimdi beni yaşamak öldürüyor. Belki değiştim, yedim darbelerle. Hayallerim küçüldüler, ben büyüdükçe en son nefeste sordum kendime. Ey gidi koca çınar, yoksa sen de mi devrildin? Zamandan korkarken nefsinin önünde mi eğildin? Ey gidi koca çınar, yoksa sen de mi devrildin? Zamandan korkarken nefsinin önünde mi eğildin? Yorgunum, çok yorgunum. Bana bir el uzat dostum. Kendime yenik düştüm. Sonu yok tutundum umudumun. Zaten 3 kuruşluk aklım. Bir de kaç karış havalarda. Tutkudan tutkuya geçerken hayat arkamdan çarptı. Belki değiştim, yedim darbelerle. Hayallerim küçüldüler, ben büyüdükçe en son nefeste sordum kendime. Ey gidi koca çınar, yoksa sen de mi devrildin? Zamandan korkarken nefsinin önünde mi eğildin?
Заповядайте, господине. Господине, Подай ми лекарствата. Моля те. веднага, господине. Господине, господине, добре ли сте? Господине, господин Чанар, госпожо Игбал. Медет, вземи тази тава, когато свърши пак ела. Пазарът е наблизо. Добре, до скоро. Хайде върви и лека работа. Късмет, Медет. Благодаря. Внимавай. Мамо, аз какво да правя? Ти остани с Топрак. Ще й помагаш на двора. Хайде. Дай ми лимонадата. Готова е. Занеси я навън. Добре. Трудът ни не отида на вятъра, виждаш ли? Дано да продадем всичко. Иначе касата ще остане празна. Нищо, скъпа. Това е то търговията. Един ден печелиш, друг ден губиш. А какво ще стане с кредита? Не бързай. Взехме го от току-що. Не бързай да се притесняваш. И утре ден. Хайде, ще вървя. Трябва да побързам. Ти излез. Мелехът сигурно е изяла цяла тава. Довиждане. Довиждане. Голям срам знам, но съм между чука и наковалнята. Найема едва си плащам. Що ме така да беше дошъл при мен? Щях да ти помогна. Нямаше да те върна, щях да ти пращам клиенти. Бива ли така? С теб бяхме като братя. Подкрепяхме се. Много съм ти обиден. Къде се е чуло и видяло такова нещо? Извинявай, но това твоето е чисто предателство. О, Ахмед, какво става? Защо си седнал да четеш конско на човека? Това си е наша работа, не си ври носа, Ирфан. Той излезе по-терикат от теб, не му се сърди. А си вземи пулка. Браво на него. Абе, знаех си аз, че това е твоя работа. Не е това, което си мислиш. Стопли най-сетне, страшен умник си. Напомни ми да ти дам медал. Няма нужда да го правиш. Ако те бях превързала с нощи, сега щеше да си по-добре, но както и да е. Дано да ти мине бързо. Дано, благодаря ти. Отивам да запаря чай, после ще пинем заедно. Шермин, седни за малко. Седни и до мен. Виж, скъпа, този дом вече е твой. И колата е твоя. Не разбирам. Тръгвам си. Къде отиваш? Мен вече ме няма. Къде ще ходя, какво ще правя, не е важно. Погрижи се за себе си. С Богом. Съдка къде? Съдка! Съдка! Съдка, не си тръгвай, моля те! Кажи нещо! Съдка, моля те, не ме оставяй! Мили Боже, Побързайте, побързайте. по-бързо. Дръж се, татко. Дръж се, не се предавай. По-бързо. Неджип. Рейхан, дъще. Моля те, Боже, помогни му. Моля те, не го остави, Боже. Лело, ела да се качим в колата. Добре. Ела.
Какво става? Няма пулс. Заради на 260. Хайде, господин Неджип. Вдигни, бе, човек! Ето ме. Добро утро, бебче. Добро утро. Да, време е за закуска. Не съм гладна. Трябва да се храниш, защото пиеш лекарства, скъпо. Казах, че не искам, не съм дете. Тогава не се дръж като дете. Ще стоя тук, докато не изядеш всичко. Браво на те. Още веднъж. Още веднъж. Синусов ритъм. Оправи ли се? За сега. Като поиска всичките, така се зарадвах. Ако не ме беше срам, щях да разцелувам човек. Медет продаде 6 ви, 3 продадохме и ние. Много хубаво, много. Така е. Заповядайте. Търсим Топрак Карагил. Да, аз съм. Ще ни придружите до участък. Защо? Съдка Енгин направи самопризнание. Срещу него е водено дело. Ангиографията показва, че 2 съда са запушени. Но не можем да поставим стент. С 2 думи, налага се да го оперираме. Веднага ли? Веднага. Помагай, Боже. Направете каквото трябва. Ще се оправиш, батко, не се тревожи. Не падайте духом. Нищо страшно не е станало. Ще намина по-късно. За сега толкова. Благодаря. Неджип, погледни, ние сме до теб. Всички сме тук. Ще се молим. Ще видиш, че ще се оправиш. Искам да говоря с сина си. Лело, ела, да излезем. Но, татко, Слушай и не ме прекъсвай. Това може да е последният ни разговор. татко, не говори така. Слушай. Направих нещо много лошо, сине. Леле, аз отвлякох внучката си. Но не с лоши намерения. Исках да се осъзнаеш. Да обърнеш внимание на децата си. Ешим знаеше всичко. Как така? Но за другите игри не знам нищо. Помислих, че наистина се е променила, сине. Но се излагах. А сега най-безсрамно ми звъни и иска да ви сдобря.
Знам, че няма да ми простиш. Но пази децата си от тази жена. Пази ги. Не мисли за това сега. Ще говорим после. Сега важният си ти и операцията. Трябва да отведа пациента. Добре. Добър ден, извинете. Търся съдка Енгин. Каза ми, че идва насам. Каква сте му? Приятелка. Пускат се само роднини. Кажете, госпожо. Боже, помогни му, Боже. Прости ми, сине. Прощавам ти, татко. Лело, дръж се, моля те. Не го казах пред майка ви, но бъдете готови за най-лошото. Чака ни тежка операция. Стига, Лело. Сине. Добър ден. Аз съм Топрак Карагюл. Комисарят ме вика, иска да дам показания за съдка Енгин. Седнете, ще ви извикам. Шермин? Какво правиш тук? Ами, аз дойдох заради съдка, госпожо. Заради съдка ли? Ти откъде го познаваш? Ами, с него сме приятели. По-точно, всъщност нещо като... По-добре ли си, скъпа? Излизам и веднага се връщам. Мамо! Целуни Чанар Берк от мен. И Леле. Ешим. Всичко това ще отмине. Нека Чанар се успокои. И ще виждаш децата. Просто бъди търпелива.
И вие знаете, че Съдка е много добър човек. Даде ми дори къщата си. Неудобно ми е да ви говоря за това. Не се притеснявай. Аз наистина мисля, че Съдка има добро сърце, госпожо. Тоест, случи ми се нещо много лошо. Но дори семейството ми не ми помогна, колкото той. Не знам как ще му се отблагодаря. Съжалявам, сега добре ли си? Благодаря ви, госпожо. По-добре съм. Но ако не беше Съдка, не знам какво щеше да ми се случи. Той не само, че ме спаси, но и после много ми помогна. Заведе ме дори на лекар. Госпожо Топрака, вие защо сте тук? Не знам какво става, но... Нали нищо няма да му се случи? Понеже аз не мога без него. Докторе, Операцията мина успешно. Пациентът се чувства добре. слава Богу. Все пак първите 24 часа са критични. Бог да ви благослови. Ето, казах ли ти, че ще се оправи? Да ще. Кога ще можем да го видим? В момента е в реанимация. Ще се наложи да изчакате. А сега не може ли? Забранено е да влизате, но може да го видите през стъклото. Благодаря, докторе. Благодаря. Благодаря. Сине, не чули лекаря? Хайде, да вървим. Добре, да отидем да го видим. Ролите озвучиха артистите Христина Ибрашимова,